Ще играем една игра, която се казва Супер Бер. И аз вече съм играл малко. Значи сега, добре, ето това сме ние. Това сме ние. Това ми е моят скин. И от ето, аз вижте колко пари имам. Аз имам 1706. И тук, отивате тук и този можете да търгувате с него. Можете да си купувате някакви такива. Аз сега ще си купа ето това. От 10 такива и ми се паднаха. Я да видя, не знам колко ми. Добре, отключихме някакви неща. Я да видим какви неща сме отключили. Това мисля да се го сложа, защото е било яко. Вижте каква прическа има. Аз имам и синя ли. Добре, чакай. Това мисля да си го сложа. Добре, ето това ще сложа. Да нямаме че чудесно, не искам. Я да видим, добре. Я да видя какви скинове имам. Май то по-як е това. Май си много искаме това да ни пасва на прическата. Май зеленото, това ще ни паска на зеленото. Аз го имам. Не, нямам го. Чакай да видим дали има червена прическа. Вие видяхте ли? Чакайте са. Да елиминира. Прическа. Има розова. Да. Поне яка доста време съм правил видео, така че малко просто забравям, че съм ютубър. Сега ще ви покажа какво се прави в тази игра. Ако искате да станете толкова богати и вие вече или знаете тази игра, значи отивате ето тук, ако не знаете и се чуете какво е това ново нещо. И от тук отивате и това е Hey you, stop. Ти си мечкали и си избирате някой от тея. Аз ще си избера шериф. И това е. И това е много яко, вижте. И тук можете да говорите с този диджей. Fire. Това лети, както виждате. Не знам защо лети. Сега седих се за тези балони. Добре, сега ще отидем ето тук, дето ви казах, ето тук отивате. Натискате гол. Трябва да отключите 8 мечета. Сега ще искате да не знам защо влезе, но така, чакайте, сега ще ви покажа каква е тази списъка. И да. И така, сега тези пари трябва да ги вземете. И натискате ето тази. То даже първо играта ще започне с как се използват тези контроли. И виждате ли това? То ще я атакува, но вие го удрите с това. И ако имате само 2 сърца, взимате ето това. Сега ще ви кажа, иди ето така. Добре? Сега ще ви кажа босът, който е ето тук. Нагоре и по-нататък. Сега тук трябва да вдеваете да обрете. И сега ще ви покажа. Бам! Чао! Не, добре да оцеля. Бум! Шакалака. Така, сега.
Уоу, е така. Ако имате само едно сърце, вие взимате ето това. И тук можете да влезете, скачате и сега ще ви покажа. Това е първият бос, ето това. Това е големът, костенурката голем и това трябва да освободите това мече. Но внимайте, трябва да е така да бягате, защото така то ще ви бие и тръгвате към него, трябва да го ударите с В. Не, за малко ще да обнеме. Добре, и... Добре. Ха! Ху! Хая! Ау! Не, умряхме хора! Ревайнах се. Добре, ревайнах се хора, така. Гледах реклама. Добре. Заминай. О, пак го убихме. Да, убихме го. И това става. Сега трябва да вземете ето този ключ. Вземете го. И отивате ето тук. А сега ще ви покажа едно скрешно место, за да включите едно мече. Чакайте само да си вземе едно сърчице. Така. Сега ще ви покажа едно скрешно место, което трябва да се върне малко набързо. Ой, и пропуснал го. Ето тук отивате и скачате ето тук. Чакайте. Хора, че мога да го направя. Не, добре, така. И, добре, сега тук се качвате върху този и вземате ключа. И го отключите, аз вече съм отключил. Сега ще ви покажа вторият бос. Направо ще съм хвърля от тук. И така хора, сега да заради. Сега сме в играта и вече даже малко повече парички. Ако искате да имате безплатни пари, тук отивате при тоя. И ако искате това, просто трябва да гледате всеки път реклами. И тук можете даже да си направите на 6 сърца. Да ми станат на 6 сърца. И да, сега за първи път ви след тук отивате и можете... забравих, че тук трябва да платите пари. Да, трябва да давате пари. Истински пари. А сега къде трябваше да отидем? Да, към втория бос. Сега трябва да отидем към втория бос. Или хора, чакайте, ще я правя по-добре, ако искате зелена. Така. Така. Добре. Окей. Вече къде даже беше босът, къде трябваше да ходим към боса. Добре, ето тук трябва да отидете. Има два боса даже. Има два боса. Един не е точно като бос. Пак като бос, само че да. Е много лесен за убия, само просто трябва един път да го убиете. Тук сега ще ви покажа враговете. Те са и този път тук има елени и пингвини. Бихте тази човек, сега тук идвате. Трябва да освободите 3 мечета обаче, за да отключите това место. Трябва така да скачате. Той ще пуска и ще взима топки, снежни топки, за да ви убие. Така че трябва да сте много внимателни. Трябва тук, това са снежни вълни и трябва да внимавате. О, добре, завива се свят. Атакувате го. Хоя! Хоя! Добре. Отели ме цяла, ла-ла-ла. Това не беше добра идея.
Де? Няма шанс да ме строши. Не, строши ме. Моето сърце. Сърце. Борете се. Следващия. Добре, как да му се забита? Окей. О, много те мразя с тези снежни топки. Много мразя с снежните топки този. Сега трябва да му се завие свят и да го убиеме. Би трябвало да му се завие свят. Аре бе! Кога ще му се завие на този свет? Ла-ла-ла-ла! Уху! Как се ти се завие свет? Гадина! О, ето! Ето! Сега го убихме! Това е кралят на тея лошите. Това е кралят. Това е кралят мече. Дето го видяхте това розовото. Лето това... Хора, искате ли да го наречем от... да го наречем това... Гиваниум. Сега ще ви заведа при вторият бос. Сега ще ви покажа враговете, които ще се бият. Ето това е пингвин, който има гиваниум. Ще го наричаме гиваниум. Ето ги елените, но те имат два живота, да ви кажа. И това е едно еленче, което го е страх. Окей. Каза, че има лилаво. Нищо не разбрах. Хора, сега ще ви покажа един хак. Виждате тази пара? Вие ще е страх. Но и можете да влезете през комина. Само ще губите един живот. Буу, хедшот. Хедшот. Аз тук само правя някакви хедшотове на тези хора. Хойо! Аре, извиняй, бърте се, маха се. Не можах. Къде си? Ей, тъпо нещо. Ей, пингвини такива. Хора, Голям един живот. Не интересува. Ето го, това е босът Елена. Хедшот. Чакайте, къде има сърце, добре. Взем това сърце. Шит. Едно сърце сам. Спасихме се. Ужас. Те са много силни хора. Ужас. Не! Заминавате! Не! Убих го, враг! Стига, еле! Аз съм хора. Показах ви аз пък прото босът. И даже тук има медал. Иска да го дара. Аз го бутам. Аз си бутам медала. Сега искате ли да гледаме реклами? Ажа, как става този трик? Първо ще гледаме реклама. Аз съм доста... Видеята ми имам реклами, просто ги махал. Ако искате, ще ви покажа една реклама как гледам, ако искате. Или просто ще я махнем. Значи, ако искате. Добре, ще започна с това. И добре, вече имаме 6 сърца, хора. Имаме 6 сърца. Сега ще ви покажа там, дето преди малко да отидахме. Не можахме. Хора, ако искате да направя втора част,
напишете долу в коментарите. Дали харесва ви и чао!